балонче. Супер! Обожавам балончета! Би било чудесно да играем с балончета, толкова големи, че когато се спукат, да вали дъжд. Представете си да бяха толкова здрави, че да ги яздиш като пони. Оу, тези са много малки и е невъзможно да ги хванеш. Имам решение! Ще създадем идеалното балонче! Да! Да! Науката за балончетата е много-много сложна. С тази рецепта ще създадем идеалното балонче. Трябва ни вода, сапун и... машината за супер балончета 3000+! Какво изобретение само? Колко е гигантско! И цветът му е направо прекрасен! Първо, да направим течността! Искам да добавя малко боя, за да получим цветни балончета. Аз ще добавя моя парфюм, за да миришат хубаво. А аз ще добавя моите ягодови кекчета, за да бъдат вкусни! Бляк! Балончетата не са за ядене. Не, не добавяйте нищо повече. Трябва да следваме рецептата. Така, добре. Течността е готова. Сега всички да духат. Ха? Лейди, казах всички! О, добре. Толкова си строга. Добре, приятели. Вдишайте дълбоко. На едно, на две и на три. Духайте, духайте по-силно, докато всички останете без дъх. Любимци, готови? Тези балончета са големи, но се пукат наистина много бързо. Изобщо не са идеални. Знам какво става. Трябва да добавим още сапун. Да! Още сапун! Още сапун! Хей, за това е твърде много! Сапунът никога не е твърде много. Никой да не мърда от мястото си, това ще е много опасно! Бебетата сложиха толкова много сапун, че кой знае какво ще стане! Какво правите тук? Върнете се обратно! Хей, вижте! Чакайте, какво? А? Балончето е неспокваемо. Прекалите с сапуна. Казах ви да следвате рецептата. Мислите, че всичко е игра и вижте какво стана. Да, разбира се, игра. Помните ли как пукахме балончетата? А? А? Игра! Сладурче, ще ти измъкнем оттам. Сама я не съм. Прекалено е голям. Настигаме, настигаме. Ура! Най-накрая! Всички са свободни. Съжалявам, че бях кисела, но... направихме мега голямо балонче! Да! Въпреки, че може би съвсем малко прекалихме. Magic Cheers! Еха! Вау! Супер! Колко е готино! Вижте цветовете! Това е идеалното балонче! Да, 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 да! Cry babies, cry babies, magic tears. Свят пълен с вълшебство и приятели добри. Cry babies! Къмпинговане! Почти е станало време за чай. Кекшчетата готови ли са? Те се пекат. Почти са готови. Пени много
Много ще хареса чайния сервиз. Не е ли прекрасен? А? Иван! Джиджи е тук! Хай, сега е време! Бързо! Отиваме на къмпинг! На страхотно място с големи капини! Да! Към природата! Ха? А моето чайно парти? Сладък, извади кекчетата от фурната! Отиваме на къмпинг! Ще бъде страхотна! Ще ти хареса! Не обичам природата! О. Да! Хей, видели ли сте сладък? Перфектно е! Забиваме го в земята и готово! Ти къде отиваш това? Ами това е най-важното. Това не ти е нужно в природата, за разлика от моя компас. Глупости! Лейди, Джиджи! Хайде да берем капини! Хайде, лейди! Ще е забавно! Пан! Къде си? Пан! Пан! Леди, трябва да вървим с бебетата. Видя ли колко са големи? Сигурно са отровни. Аз няма да бера. Кажете ми като свършите. Не може да спиш сега. Трябва да останем заедно. Важно е да сме група и да не се изгубим. Ясно? Не мога да повярвам. Леди! Леди, не се страхувай! Не се страхувах. Просто търсех капини. Разбира се, трябва да тръгваме. Навън се стъмва. Но аз знам пътя. Имам си компас. Компасът е дразнещ. Мога и сама да се справя. Какво е това? Внимавай, лейди! Аз ли трябва да правя всичко? Еха! Беше невероятно! Хайде! В тази посока е! Не! Наобратно! Следвай ме! О, гладна съм! Бих си дала парфюма за едно от кекшетата на Кони. Гладна съм. Още колко има? Джиджи! Леди! Да! Много благодаря на теб и компасът и че ме спасихте. Истината е, че се страхувах. Много благодаря за парфюма. Ние бяхме страхотен отбор, нали така? Сетне чайно парти в природата. Липсват ни само кекшчетата. Да, но нямам идея къде е сладък. Най-сетне! Сладък, пан! Вие сте върха! И природата не е толкова лоша. Благодаря, приятели! Искам да отида от другата страна. Една стъпка тук
една стъпка там и фентази портала ще се разкрие сам! Да! Предсказанието на Тина. Виж! Да, да! Аз летя! О, не! Браво! Хей, фентази! Ау! Аз исках да ви поканя на... На поетичния фестивал! Страхотно! Да отидем бързо! Никога няма да свикна с този свят! Боби, не мисли така! Да! Дали ти носия у дома? Знаех, че ще дойдеш! Влизай! Влизай, Боби! Дай пет! А утре аз ще рецитирам поезия. Аз ще пея, на всички ще им хареса. Нужно ли е да ходим? Защото ако не дойда, ще страдам сама. Виж, и аз мога да говоря в рима. Не, трябва да се упражняваш. Пили ми казала дали времето ще е хубаво? Разбира се, но трябва да се концентрирам. Концентрация. Концентрация. О, не! Внимавай с водата! Всичко ще се намокри! Водата е опасна! Тя вода ли каза? О, не! Хайде! Ако кажа, че слънцето няма да изгрее, ще излъжа. И днес ще ни стопли то. Ха? Тя явно бърза. Сигурно е притеснена. Кажете, с кое съм по-хубава? Розово или светло-розово? Светло-розово. И то е светло. Не, ха? Не. Това е по-светло. Краят на света ще дойде утре. Тина видя много вода в кълбото си. Всичко ще се намокри. Наводнение. Рита, да се махаме. Да вървим. Не можем да напуснем долината. Ще се подготвим за наводнението. Освен ако нямам лодка у дома. Това е! Ще направим лодка, в която всички да се съберем. Хайде, хайде! Еха! Това е супер! Еха! Това е лодка! Невероятно! Спокойно, ще ни спаси от наводнението. Ако вали много, ще сърфираме. Да, но рециталът беше днес. И аз много исках да участвам. Обичам да Какво се е случило? И защо сте във ваната? Явно е местен обичай. Къщите дъждът наводнението. Наводнение ли? Нали видя много вода в кълбото си и каза, че всичко ще се намокри? Не съм. Просто ти ни счупи бутилката. Аз казах, че слънцето пак ще изгрее. Така ли? Значи няма наводнение? Разбира се, че не. Да. Ще участвам в рецитала. Лорета е прекрасна, танците и са страхотни. И е като звезда и надалече свети тя. Дина е забавна, на барабани свири тя. Всяко бебе да се спасява. Римите ти са хубави, но пеенето не толкова. И най-накрая заваля! О, бебета, какъв дъжд!